обиждам. Затова го обиждам. Обичам да обиждам Цента, защото той се пали много лесно. Да влизам на Цента и има много хубави момичета в канала му и винаги събира много момичета в канала си. Как го прави този Цента? Знам, че прави рап песни, но по дяволите от чуваните рап песни не събира толкова много момичета в канала си. Мъкни Шиман, копенце. Цента си е Цента. Цента си е номер едно. А сега си капаните мръсна ще бъдеш банна, защото се Шиван до мръсен капан да виждаш хейтър. Умри хейтър е мръсен. Гори в ада. Нека те е бът. Дяволите от ада. Шиван хейтър е. Не, моля те, не казвай на Цента да ме банва от канала. Няма да го обиждам. Няма да го обиждам. Не, капан хейтър. Сега Цента ще ти е майка ти мръсна дома. Ah.